Здравейте, ютубъри, това съм аз, Еустис, това е Роналдо, това е Венци Дрифта, Да. И тука, както виждате, сме в една нова къща, която означава, че сме в нов сървър, който е стария, стар Lenovercraft, а пък сега сме в новия Lenovercraft, който е пак същия. Да. Добре, не мога да се изкажа, както и да е. Мисля, че ако сте гледали описанието на Lenovercraft 2, ще разберете за какво говоря. Да. И тук сега играем Survival. Това е нашата къща, но не можех да снимам докато я правим, защото, да, както знаете, my brother, big brother, small brother. Аз ще направя. Както и да е, виждате, че сме се събрали много неща. Доста съм пропуснал. Пропуснал съм доста неща, които трябваше да заснима, но... да. Той не се спря гейм мода, само се фука с неговото админство. Ох, вярно. Добре, само да кажа, аз не читвам, за тях двамата не знам. Аз не читвам. Добре. Читвам само зад кадър. Роналдо, виж му се гър, Роналдо, виж му се гър, Роналдо, виж му се гър. И тук би трябвало моето злато, което аз намерих, да се изпекло. Какво да ви? Чекво ти писа? Дали знаеш как се пуска микрофона на Bandicam, човек? Четка мя да си мога. Не, и аз... И ти ли си с Bandicam? Да, ти? И аз съм с Bandicam, е тенатора, знай. Аз съм с Фрапс. Окей, значи... Отпали сме! В днешния епизод смятаме да отидем в нашата нова мина, която аз открих преди 5 минути. Аз да направих цялата мина. Говоря за друга такава пещера, мина. Даде, даде, айде да ходим. Добре, айде. Чакай са, за най-бързо, чакай, спрес, спрес. За най-бързо. За най-бързо използваме тези са малки дупки. Добре, сега да ви покажа къде намерих мината. Е, тук имаше емералд, аз го намерих. Да, и хора, и хора, на... първо на първо. Ако видите диаманти, оставайте ги на мен, защото имам форчон. Тройка. Ма аз имам всичко, аз имам всичко на моята кирка. Нека. Нека, да. Айде да ходим сега на бренч вън. А, не, който си ги намери си ги копа, защото не знам, че родите си ги запазваме за нас. Значи, виждате, че тази вода тук тече, точно тук е мината и на открих вода. Катерец е по водата. И тук е мината нагоре. Ти сайте ли си? Какво? Къде сте ви, хора? Виж, то пишат къде да изкарам пари. Ама и ние... То откъде си изкарат пари, наистина? Уарп, банкомат, има един. А, да. Я трябва да... Хакер! Хакер! Нищо не виждам! Знам, що сме в вода! Окей, аз нищо не виждам. What the нищо не виждам! О, нещо удра! Крипър, крипър! Гъма едно бързо! Хвърляйте на мене, на мене! Ей, виж ма! Зад! Добре, това беше за спасяване, но не читваме по принцип. Да, защото... Да. Ебо майка. Гъма нула. Добре. Ей, то пак слага... То пак слага диаманти! Така, и изглежда, че това тук не е мина, но е пещера. Но аз видях на мини мапа, че има мина. Следваме уси. Слагайте торчо, защото като ни спре това за светлината и да знаем къде. Аз имам един стак, кой иска? Ето кой имам ось. Аз имам два. Ууу, лава! Любимото ми нещо. Хора, лати, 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 лати. Диаманти, сложил ги. Не, бе, тъпли си е. И тук има айрон. След айрона не знаете, че е голда. Не винаги. Или наляво надясно, или наляво надясно. По-добре наляво дърмите. Не, тръгваме да се... А, диамант, диамант! Чекай! За мен! Има форчон! А, ти ли го взе? Не, човек, вземи диаманта, дай ми го. Нямам никакъв диамант. Колко диаманта? Еми, имаше два, аз изкупах двата, обаче в инвентара ми има само един. Някой ми взе диаманта. Аз не съм. На купче! Знам, че ти си ми го взел. Кой? Ейте го! И без да е на купче става. Да. Идвайте! Утки! Утки, утки, утки! Оле, ние сме на 24-то ниво! И знам, че не е много добре, например, да започнем втори сезон, но... Защото... Пойте малко! Защото... Миналия път, помните, че примахнаха стария... О, диаманти! Ето, това бачи слага майна! Нямам диаманти! Ето, виж ми инвентара, гледаш ли сега? Ето, мое!
Виж ми инвентара, бе, гледаш ли, гледаш ли? Виж ми инвентара, гледай. Абе, долава сме, айде, айде, да приемем, гледай какъв инвентара, гледай. Ръна само, ръна. Ръна само, ръна. Айде си, всички админи да напишат хай. Опа. Фак, панах мина, сгуб, крипър. Къде? Май не съм човек! Да фак? Целият гол са цели лайна, пръста ни! Макс, хит макс, са махна от холма. Човек, не си ако, ако не си махнеш геймода и не правиш нещо, което ни опрех. Не бъдам не си. Изнервене. Но, много даже. Не знаеш какво става, като съм нервен. Ние, аз съм навече на 12-то ниво. Ево ти да правим пред... Ево ти тук, бе, аз стивам да бренчвам. Сега си командвал, Арналдо, писна ни вече от тебе. Вари там, вари там, вари от там. Писна ни от тебе. Еми, и мен ми писна от тебе, само да викаш млъкни, млъкни. Ииии, цуро. Не, какво да смислиш нищо. За тебе кажи. Аз съм на мина. Така. Мина, знаеш колко мина мене? О, наистина! Еба, трябва да го заснемем, трябва да го заснемем. Постави го там, където беше, ако ти... Е, съжалявам. Вече го махам. Добре, чай, ще се телепортна по теб. Чули, тъпа Роналдо. Тъпа... Опа, без искам тъпа Рафи написах. Тъпа Роналдо. Айди, приеме, защото се Рафишко. Ето къде беше... Ето е мината. Добре, значи... Приеме! О, да. Виждате, че един от нашите любими админи постоянно спами. И тук има крипър. Едно зелено човече. Да, фу! Били? Да, убил го. Сега... Не го убих го! 100% съм сигурен, че тук някъде ще има зомби спаунър. Както и някой равин. Това е мега голямо майна. Окей. Аз се заемам да копаме така рандом, за да видим какво ще открия рандом. Рандом малко, рандом. Тук има някакъв гравил. И абонирайте се за мен, като... Е, има спаунер тук. Тук е виждам спаунер на тук. Абонирайте се за мен, Винци Дрифта и за... Стари мутния, ти не снимаш. Снимам. Ама не сега. О, тук има лава. Търсете диаманти, търсете диаманти. Е, не снимам сега, обаче се снимам. Имам повече клипа от тебе, дори. Мен, аз тук нямам канал. И като стана дума за клипове, оле-ле, погледнете напред. Виж как света тук ти напая. Като стана дума, абонирайте се за мен, не за тях. Роналдо още няма канал. Ще го направя. И тук има някакви зомбита. Има раут! За мен! Така, аз имам форчен, ще го изкупя, ще им паднат повече. Не, за мен е! Ами не, като вие искате само по-малко. Ела с мен, Роналдо. Е, сега. Кръвтос. Най-накъде. Спри, спри, откъде ти че? Мама е, мама е, мамка е, мама е. Водопадче. Прима, ой! Зомби за тебе, зомби за тебе! Роналдо, зомби за тебе! Да фак, падах някъде, хелп ми, плиз, гайз. Няма да хелпни. Сам като командориш. Добре. Оу, айрон с него. Айрон! Емералд! Чакай, чакай, не! Късно, сори. Има форчун! Еми, и какво като имаш? Аз имам! Ня... Дори! Еми, това няма! Айде да кой да купне надолу рандом, а? Ей! На 8 ли, на 7 ли? Добре хора, аз намерих някакъв водопад и не знам на къде отчем, затова се телепортна. Аре, идве да купаеш, ба! Голд! Роналдо, приеми, бе! Що се загубих? Моля те, загубих се. Още голд, мада. Оле, мен ми премиква бърво. А, някой има ли по-лошен кей за... Аз имам, аз имам 1000. Най-движен, най-движен. Пърли. Чакай да, да, чакай да взема. Къде сте? Тук сме пред теб. А, ето. А, над теб има злато. А, ти го изкупа. Аз го изкупа. Добре, защо не отидохме в мината? Там можеш да намерим още някои... Чакай да мога да се наям, моля ба. Ти, колко ефишенси имаш, Елстис? А? Ефишенси? Ами... Ефишенси 5. Good! Браво! Аз съм горе в мината. Тази мина е доста богата. Но вие сте подния! Аре махни са! Вие сте подния! То и аз седям
Ама тук е доста богата. Аз купам, обаче не знам какво правя. Добре, както иде. Добре, както иде. Добре. Питате ме, прати ми телепорт. Thank you very much. Значи, не знаеш, че като някой ми прати телепорт, ако ми е познат, го телепортам, ако съм на някое място, което той не трябва да узнае, не го телепортам. Между другото, май трябва да се качим нагоре. И да, Елстис приеми, да. Лапис лазули! За мен! Аз ще го открия. Той и аз съм в мен. Окей. Това не е такъв предмет. Така, тук има някаква много гличната вода и над нас съм сигурен, че ще има нещо. О, тук виждам нещо. Да, зомбите чувам. И то много. И скелетчета. Къде е то снайпер за, ей? Дойде чай, ще игра контра стайки. Чакай, чакай, чакай. Няма щанка да ги убива, ей. Гледай сега. Ела, тръгваме на някъде. Окей. Айрена, зели го Айрена? Аз съм на 12-то ниво. Чакай малко, Елстис. Аз съм на 15-то. О, виждам паркор. И зомбита, и то много. Май, тук ще има спаунър. Мале, колко Айрена, майна. Хора, елате при мен, може да има спаунър. А при мен има спаунър на паяци. При мен има спаунър на лава, спаунър на вода, спаунър на жена. Ето го спаунъра! Какъв спаунър? На паяци. Кив паяци. Ма не търсим на зомбита. Добре, аз ще рискувам да отия сам. Емир Назо. Аз ще рискувам да отия сам. Колко паяци, ти ли ги слага? Не, това е дънджън. Човек, ко прави жена? О, зомбито се запали, това е много найс. И умря. Окей, спрях водата. Добре, сега трябва да спра лавата. Фък, пързи ма! Ау, запалих се, бе, фък! Знаете ли, че до сега в никой сервер, до сега не сме намерили нито един, нито една количка с чест или чест? Да. Наистина, до сега. И къде? Откакто... Аре, бе, тъпо, горе не спри. От сега откакто запознах се Лустис, като сме идвали в такива мини и зостри. Gold Iron, Redstone. Чакай! Аз си го намерих! Котрофос. Еми аз си го намерих. Чекаш така и иначе се... Аз си го намерих! Да бе! Аз намерих Gold и Redstone. Ей, гиба се не периса. Ей, гад се не периса твоя. Айронч. Чай аз протат какво вода. Добре. Найс. Арима! Чакай бе, аз съм на кем от едно. Не, вода. Голд! Бра. Водата ще еш да ме бутне в лавата. Взели лаписа. Взимам го, отгоре има още един, мостя го. Окей, аз отивам в заден. Кусто снайперист бе. Аз съм в заден на улица. О, лапис! Кой да го види? Аз тук пуш го изкопах малко лапис. Пак може да премигва. И при мен е полушенка. Кой иска полушенка? Аз. На мен явно се еднам. Емералд! Аз се телепортвам при вас. Къде си? Това имам 6 емералда. Къде си, Роналдо? Назад. Ето ма. Приеми тъпа. Айде бързо чувам зомбита. А, добре. Айде първо чувам зомбита, о, добре. Къде сте вие? В мината. Явно тук това е... Тук няма нищо, аз съм ходил. Сигурен ли си? Да. Аз виждам лапис. Паяски. Почнах сега си пи една песна. Кой е гледал това? Лифи Мади. Не аз. Знаете ли кой ли е епизод, дето търси тарантулица? Казвам не аз. Ама знаете ли го? Ами не. Ти си, ние първо не сме гледали филма, ти тъп ли си, омата? Това не е филма, някакво детско предаване по Disney Channel. Не е детско, а е филм. Гледа детски предавания. Комедия. Не го гледам аз. Да, някакви такива комедии по Disney Channel, които им викам ми детски. Брат ти гледа. Мега олта, йотко. Брат ми гледа Никалауджиан. Той е на 3 годинки. Никалауджиан, какво е това? Е, тя натура ни вика. Че можеш ли да дойде и тримата да ми помогнат? Да. Няма как, естествено. За кое? Абе ти не да питаш. Идва. Не,
Еми, явно ще приключим епизода, защото навикат за работа. Да, хора. Абонирай се за нас. Очаквайте още от мен. Абонирайте се. Това е главният хостър, който виждате. Има BBB, супер! Гот! Добре! Къде? Явно това ще е. Това е донатора, абонирайте се за него. И скоро.